Фирмите в туристическия бранш и бизнесът в България могат да разсрочат кредитите си до края на месец март на следващата година, заместващ предходния крайен срок 30 септември 2020 година, след като Европейският банков орган даде възможност на банките да осигурят ново разсрочване на кредитите за техните клиенти, които са пострадали от втората вълна на пандемията от COVID-19. Максимално допустимия срок на отсрочванията е 9 месеца, като този период включва и срокът на вече одобреното отсрочване по съответната експозиция. В Министерство на туризма са поступили множество искания от туроператори и турагенти за удължаване на срока за разсрочвания на вземанията, тъй като туризмът е сред секторите, които са пострадали най-много от пандемията от COVID-19.